Продължаваме с експеримента, в който се опитвам да оцелея с 10 евро 7 дни. В миналия епизод дори успях да си купя нещо сладичко, а също така минах 10 000 крачки и дори повече, с което получих 50 цента бонус. От тях ми останаха 32 цента и това всъщност са всичките ми пари за днес. За съжаление обаче не успях да изхарча и другите 30 цента, които реално получих допълнително, като предадох бутилките в пункт на Lidl, защото имаше минимална покупка от 5 евро, а аз вече нямах просто толкова пари. Днес е ден 7 и това е краят на нашето приключение и въпреки че ще има още едно бонус видео, което обаче ще видите в неделя, така че няма да издавам повече. Имам и една допълнителна мисия, която ще изпълня само ако първото видео събере 1000 лайка, а така като гледам натам отиват нещата. Та ако първото видео събере толкова лайка, ще мина 10 000 крачки, потерлици, розови и пижама на центъра и просто ще се надявам майка ми да не види това видео, защото ще ме убие. Добро утро! Искам да ви покажа едно нещо, което просто вече ме вбесява. Буквално преди 2 дни чистихме терасата и сега отново е това. Някакви кокали, кости, осрали са. Добре, ако някой знае някакво средство. Така че чайките, гълъбите, птиците да не усират терасите. Нямаме в момента опцията като цяло да изградим тотално навес или нещо такова. Така както и да е. И така плановете ми реално се промениха няколко пъти по време на експеримента. И честно казано си мислех, че на ден 7 няма просто какво да се обърка и тук наистина изключително много грешах. Бясна съм просто. И с това експеримента официално приключва. И докато сме на тема оплакване, искам да попитам от кога станаха тия ненормално високи цени. Аз знам с тия зъболекари явно през цялата тая поредица ще се оплаквам. 2 снимки, 3D снимка, сектор на само на едната част, т.е. не на цялата челюст, нали, двете позиции, плюс панорамна, 90 и нещо евро. Money, I want more money. Аз тия пари печатам ли ги? Не знам, вкъщи някъде имам тайно някакво тролче, което ми раздава пари всяка сутрин ли? В смисъл, боже, това са нормално високи цени. Днеска мъжа ми отива да си взема направление от личен лекар. 4,50 евро. Такса 4,50 евро. Да, знам, че някой може да прозвучи като оплакване и ще си кажеш, там може да се хванеш на 5-та, на 6-та работа, нали, всякакви такива глупости едва ли не. Добре, аз кога ще живея? Аз искам да изляза се видя с приятели, аз искам да има някакъв личен живот, освен на работата. Живота не е само работа и да стана, не знам, на 80, да пукна и да приключа. Определено мога да кажа, че е доста изтощително емоционално да се опитваш да оцеляваш с тези пари. Като също така забелязах и нещо интересно, а именно започнах да спя по-зле. Не знам всъщност дали това се дължи на факта, че менюто ми обективно е доста бедно от към много хранителни вещества или има някакъв друг фактор, не знам. От друга страна, човек явно започва да свиква дори с лошото в живота си. Защото някак към края започнах да свиквам и дори да приемам ситуацията и това, че имах само 10 евро за 7 дни. А вчера за малко да се изкуша да си купя пица. Pizza time. Бях зверски гладна, въпреки че хапнах, не знам как се случва въобще това. Аз съм на 2 етапа. Или съм много гладна и мога да изям повече от мъж, или ям някакви такива мижави миниатюрни порции. Та сега пак ще излизаме след малко и ще гледам да се наям стабилно. Сега ще закуся, после още нещо ще хапна, ще се направя, не знам от продуктите, които имам, евентуално. Имам 3 яйца останали. Така или иначе днес е последния ден, така че ще се възползвам, направо ще си ги плесна всичките, много обичам. Реално ще ги направя обаче не изцяло готови. Как се водят, не знам, не е лангле за месо. И имам един въпрос към вас. Мисля да събирам пластмасови бутилки. Те обикновените, разбирайте. Такъв тип бутилки. И да съберем, примерно, купони на сума, не знам, 10, 15, 20 евро за един месец. И сумата от купоните, за които съм събрала съответно, да мога да си купя някакви продукти от Lidl, в случая ще съм ограничена, тъй като ваучерите са оттам, като се дават такива бутилки. И на тази сума да оцелявам, примерно там седмица, 2, зависимост от сумата, която съм събрала. Предполагам, че няма да е повече от 2 седмици, няма да се получи. Ако ви е интересно и искате такава поредица, може да ми напишете в коментарите, за да знам има ли смисъл въобще да я правя.
За закуска реших да си направя нещо доста простичко и лесно, ама и много вкусно. Яйчица на очи и малко доматче отстрани. А кой продукт според вас беше честно казано излишен? Поне за мен и поне при този пазар. Давам ви 2 секунди да напишете в коментарите. 1, 2. Според мен това беше брашното. Аз по принцип, както ви казах в една от предните серии, не мога да кажа, че съм някаква супер готвачка или нещо такова. И според мен брашното беше абсолютно излишно. Може да купя, примерно, не знам, сега цял хляб за 61 цента, мисля, че беше брашното. Нямаше да се получи най-вероятно. Сега продължаваме с яйцата реално. Яйцата са практически готови и като гледам, ще са ядеш и ревеш. Много мраза да ми се получи тая коричка от едната страна. Направо трябва да я махна, гадно ми, не ми е вкусно. А този път яйцата ще са божествени, просто виждам. Отиваме да хапваме. Още на третия ден обаче си зададох въпроса, има ли смисъл всичко това да продължава? Но да, смисъл има, защото е важно да се дава гласност на проблем, с който в момента се сблъскват хиляди българи, а именно тоталното обедняване и безумната инфлация, която се случва точно сега. И сега си замислих, че оцеляването ми ще да бъде далеч по-лесно, ако може да си купя от някой магазин варива насипно, освен боба, който си взех съответно, примерно леща, елда, не знам, макарони и така нататък. Защото в случая аз взех 1 кг рис, който не ми трябваше за тая една седмица. Дори от макароните ми остана, от овеса ми остана малко, той малко по-добре вървеше. И брашното, да, не го ползвах. Също да, между другото и брашно, ако може да си купя някъде насипно, на нормална цена, не 3 пъти по-висока, защото си го купувам насипно. И между другото, ако знаете такива магазини, вериги, където продават освен боб насипно, може да напишете в коментарите и при следващото оцеляване да го имам на предвид. Съжалявам, но не е нормално едно доматче от около 200-250 грама да струва близо 2 лева през август. Това реално са стоки от първа необходимост, аз не мога да спра да се храня, а за цените, честно казано, в здравеопазването дори ме е страх въобще да говоря. Само ще добавя, че за един месец дадохме над 270 евро само за проверка на здравето ни. На фона на минималната заплата, която е около 470 евро чисто, това наистина е пълен кошмар, в който сме принудени да живеем всички ние в момента. Може да напишете в коментарите колко пари средно на месец давате за здраве и за храна. Днеска ще скъсим дистанцията, защото съм възложила на един стол. Мързима да ходя да вземам щетива. И това е резултата. Супер много ми харесва. Както казах, няма тая гадната коричка. Не мога да разбера, защото по някакъв път се получава, по някакъв път не, въпреки че прави на една и съща температура. И то тук няма как да не е вкусно. То яйца. Маля, бях много гладна, даже се събудих по-рано от обикновено. Не знам, не ми е стигало хапването до тези дни, въпреки че си хапвах колкото имах нужда. Не мога да кажа, че съм гладувала. Много е вкусно. Ако правя друг подобен пазар, със сигурност бих разпределила бюджета си доста по-различно. Защото сега определено не се справих по най-добрия начин с тази част. На финалната права сме и остава да приготвя обяда и вечерята за 7-я ден, а именно това ще бъдат бутче с картофи съответно за обяд и бутче с макарони за вечеря или на обратната се тая, като вчера реално се презорих да купя още картофи. Тези картофи реално ще ги доизедем след експеримента вече вкъщи. Бясна съм просто. Правя си обяда, да усещам някакъв дъх от някъде, не мога да схвана. Викам, сигурно нещо буклук някъде не сме хвърли, поглеждам, хвърлям, тук имаме едно като сито. И какво се оказва? Месото е развалено. Месото не просто е развалено, то направо е синьо. Мисля, че се вижда. Месото е вмрисано, развалено, просто адски съм ядосана, защото така много ми се хапваше, бях се оставила бутчето буквално за десерт. И няма да ядем бутче в крайна сметка. И месото отива в кофата за буклук. И искам да подчертая, че бутчетата бяха прибрани в фризера, т.е. не са били в хладилника 7 дни, затова да са се развалили. Просто това ме навежда на мисълта, че голяма част от намалените продукти, които ни продават в магазините, са или с изтичащ срок на годност, или вече развалени. След безкрайното лутане, какво да сготвя, след като нещата се прецакаха толкова тъпо, реших да сготвя това, което реално първоначално ми дойде на ум.
тъй като нищо друго не се сещам, което бих могла да скалъпя от продуктите, които са ми останали към днешна дата на 7-я ден. И сега ще тестваме реално обяда, който за съжаление е доста беден, но когато имаме това ще хапваме. Картофки. Картофките са вкусни. Така не обичам да ги правя на фурна, в подправки съвсем малко. И домаче отстрани, просто малко сол. Да, разчитах да ям месо реално. Ще ядем доста по-вкусно и по-засищащо, но това ще бъде. Много ми се искаше днес да разнообразим с истинско месо, защото мисля, че на всички ни е ясно, че тая кайма беше от всичко друго, ама не и от месо. Надявам се да ме нахраня. Въпреки че както съм нервна, често казвам, накрая даже това може да не взям цялото. Сигурно голяма част от това ще си каже, че това е цирк и всичко е нагласено. И честно казано, мисля, че тук е времето да си призная и да, прави сте. Имам огромен екип от поне 30 човека, монтажист, готвач личен, оператор, сценарист и адски много хора, които работят за този проект. Хора, сериозно. Аз съм абсолютно сама. Той експеримент е спонтанен и в началото, реално на първи епизод ви казвам, кое до голяма степен ме подтикна да го направя. И реално се мъча по 2 дни, за да скалъпя епизода, така че да ви е интересен, тъй като реално това са просто покупки и готвене. Експериментът си е съвсем реален, а дали вярвате или не, избирате вие. Другият път май ще се оцелява в гората, за да е още по-екстремно. След като се наобядвах, ме заболя страшно силно корема. Нямам сили, нямам желание да готвя каквото и да било. Така че вечера със сигурност няма да има днеска. И с това експеримента официално приключва. Мисля обаче, че въпреки всички премеждия, които имах в тази поредица, се справих повече от отлично. А този експеримент за пореден път ми напомни, че трябва да ценим истински това, което имаме в живота си и да сме благодарни. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за канала, а с вас ще се видим в следващия епизод от поредицата.